Здравейте! Искам да споделя нещо, което днес, по-скоро нощес, така осъзнах. Не знам кое точно е сработило. Слушам в момента една от медитациите на Екатерина, която активация медитация, която ни даде на новогодишния интензив. Беше през декември миналата година. Новогодния интензив, ако някой се интересува, беше както всяко нещо, изключително отключващо и обогатяващо. Всеки един продукт е на ниво, така да се каже, има смисъл от него. И всъщност осъзнах, че аз съм имала огромната програма контрол. Контрол, просто контрол. И днес си казах, какво ако днес не контролирам нещо. Дори така просто да съм в потока. В потока. И ако някой има проблем с това да контролира всичко и всички да мисли постоянно за бъдещето или да анализира миналото или настоящия момент, това хаби невероятно много енергия, хора. И живейте, живейте. Радвам се, че успях да видя тази своя програма. Убедена съм, че една голяма част от хората я имат. Но може да бъде махната.